наше задължение да поддържаме това, което го знаем, да го предаваме на тях. А защо? Задавам въпрос. Защото човек общество без история, която не обича, не разпространява, не заслужава бъдеще. Единственото нещо, което искам, България да е вечно жива. Дори света да го няма, не е пак да е. И Господ да е благославя и преблагославя. Во веки веков. Амин. Възкръснил пепелта и да запази корен. Когато има корен, тогава има живот, тогава има растеж.
Благодарение на всички вас! България ще пребъде такава, каквато ние искаме! Да живее България и да живее българщината! Айде, Ганьо, да бегаме в наше село, Арно село. Слънце грее от четвърта месечина. Три пъти се жътва жие, два пъти се гроздебере.